Добро утро, българи и българки, добро утро, приятели. Аз отивам да гласувам. Ще ви кажа защо го правя и защо си правя този труд и отделям това време. Правя го, защото изредилите са български правителства след започването на войната в Украйна, няколко на брой, са дали повече пари за подкрепа на Украйна, отколкото за подкрепа на българските пенсионери. Надявам се, че правите разлика между украинска държава и български пенсионери. Едното е наше, това са нашите майки, бащи, баби, дядовци на по-младите. Другото е нещо чуждо, нямащо общо с нашите майки, бащи, баби и дядовци, с нас самите, освен най-общия критерий и параметър, че са хора. Значи това не може в една нормална държава да се харчат повече пари за подкрепа на чужди каузи, отколкото за собствените граждани. И то граждани, които са ръба на оцеляването. Всеки знае, че българският пенсионер е на ръба на оцеляването. И разчита основно голяма част на милионите българи, които тези правителства успяха да прогонят в чужбина, и българите, живеещи в чужбина, подпомагат близките си в България. Така че отидете да гласувате и освен ако не искате да има война, ви съветвам да не гласувате за партиите на войната. Това е. Желая ви хубав и смислен ден. На 200 метра от българската секция в Дортмунд. Поздрави!